И здравейте хора, аз съм Дамян и днескашното видео ще играем на тази игра Baldi Basics. До мен е Дани, той играе на една друга игра Brawl Stars. И да, нека започваме. Не знам, що не иска стартне. Бъгне. О, пак ще трябва да излизам от играта. Изчакайте малко и... Сега би трябвало да се получи... Чай, записвам ли? Да, записвам. Почвам да играя. Предполагам, повече от вас знаят каква е тази игра, Baldi Basics. Реално трябва да съберем 7 тетрадки и има да решаваме задачи. През това време ще ни гони този Baldi, нали го виждате тук долу. 5 минус 7 е минус 2. 4 плюс 4 е 8. 1 минус 3 е 4. Сега това беше първата тетрадка елементарна. Отивам към втората. Втората става една идея по-тук. Така. Сега пак елементарно. 1 минус 5 е 4. 1 минус 1 е 0. И сега това е... Сега това е... Не знам. Да, сега Baldi почва да ни гони. Ядосаният чичко почва да ни гони. Тук взимам тази монетка, която ни е дал Baldi. И сега почваме да играем. Ето го директора зад мене. Той, ако ни види, че бягаме из коридорите с тия крачените долу, ни вкарва в една стая и трябва да чакаме 15 секунди, през които това може Baldi да дойде и да ни убие. Да ни нашапа слината. Пак 11 и това е някое число, дето никой не знае какво е. Сега Baldi ста след всяка тетрадка по-ядосан, по-бърз. Окей, то сме избута. Добре, че това въженце не ме беше хванало. Това въженце е много гадно и много тъпо. О, не, бързо. Тук няма... О, не, метлата. Тоест не искам да ме бута, защото не трябва и да ме бута, защото ще стане гадно. И сега, като влезем тук, ще вземем този катинар, който може да заключваме врати. И Baldi, ако е зад нас, това ще бъде малко лошо. Окей, Baldi не е зад нас, но не трябва и да е пред нас. Сега го няма, което е супер. Трябва да се появи после напреде и ще бъде добре. Сега ще заменя паричката за ножичките, защото той момиченце, ако пак ми дойде, да му отреже въженцето. И това е някое си число, дет никой не знае какво е. С Франк не може да играеш? Окей. Baldi не трябва да е зад нас. Окей, не е зад нас. Трябва да се появи, като стигнал нос врата зад нас. Аре, Baldi, трябва като... ето го. Перфектно. Прекрасно. Това сме изкаракала. В тия стая имам право да тичам, защото директора не мога да влезе. 6 плюс 3 е 9. Да. И това е 548, но не е 548. Сега спринтвам. И Baldi, ако е зад нас, ще е доста добре. Зад нас. Чакай, ще трябва да го изчакам. Ела, че се. Като стигне коридора, отивам да заключвам. Окей, отивам. И Baldi идва и заключвам вратата. И той сега почва да обикаля. О, не. Окей, момиченцето ни мина.
О, не, метлата се включи. Сега взимаме с тази епизода, може да бутаме Балди, ако дойде случайно, но той докато дойде ще отнеме доста време, защото той е бавничък. Чувам момиченцето. О, не. Балди, ако е тук, ще бъде много лошо, ще загази. Добре, Балди не е тук. Надявам се да не е пред нас. О, не. Окей. О, не, тук сме взели. О, тук вече минахме. Ех. Останалите две тетрадки са пред стаята на директора. О, не. Окей, зави. Балди, ако е зад нас, не знам дали ще бъде добре, но се надявам да не е пред нас. Защото ако е пред нас, много лошо. Не, такова вече бяхме. Балди си няма да ги представя къде сме, който не знам дали е добре, но ако може да си вземем последните две тетрадки, ще е доста добре, защото... О, то сме изкарахме. Ще може да бягаме от училището, само ще трябва да вземем изходите. В момента не мога да бягам заради този, макар че трябва да бягам, но то си ми пречи. О, не. Не, Балди там. Балди от нас не. Ето там е другата тетрадка, до Нокията тетрадката. Балди трябва да се появи. О, не, то не мога да бягам бързо. Не, из ректора. Аре, да взема тетрадката, Балди ще е зад нас. Окей. Ще ми остава реално една тетрадка, но ще трябва да избутам Балди със содата и да отида да взема другата, последната тетрадка. Както виждате, горе е 6 от 7. И Балди ми бъди близко. Окей, Балди е латка. Сега бягам от Балди. И тук мисля, че това трябва да е последната тетрадка. Yes! Тук е последната тетрадка и след малко и ще сега трябва да вземем само последните изходи. Реално 3 минус 8 е минус 5. 9 минус 6 е 3. Само където ръката, ето я. И това е някое друго число. Убихме ли? Има хвана Балди. И да, хора, мисля това да бъде от клипа. Аз бях и